Така, да, идеята е, че тези, всичките стандарти, като шерват едни и същи канали, могат да си пречат. Другото важно нещо е, във времето се установява, че все пак Wi-Fi има нужда от криптиране. Не, първоначално хората използват Wi-Fi директно, като се има преди, че малко хора имат достъп до този хардуер, който да може да схване информацията за, от радио спектрума и на практика да разберат какво пише в нея. Обаче не, това нещо не е много вярно в днешни дни, примерно, пък и 10 години по-рано също не беше супер вярно. Има хора, които имат този хардуер и могат да го вземат тази информация, и тъй като ние бълваме информацията постоянно в ефира, всички я чуват. Така, във времето се добавят няколко стандарта за авторизация, като единия стандарт се казва Web, който е първия начин за авторизация в Wi-Fi протоколите. Това е enhancement на 802.11. Проблема на него, неговия проблем е, че като цяло е insecure и ще разберете защо после. След това хората решават да адресират тия проблеми с WPA и WPA2. Не се получава с времето. Пак ще установим защо не са много secure тия неща. Освен това, се появяват и няколко стандарта, които са много интересни за Mesh Networking. Какво е Mesh мрежа? Ами сега представете си, че трябва от тук до, да кажем, от другия край на Витоша да пуснем Wi-Fi. Радиовълните имат проблем, те не пробиват много добре през камък. И съответно, ако ги пуснем директно, няма да стигне радиото до другата страна. Другия проблем е, че като ги пуснем нагоре към върха, те ще минат върха и прямо Wi-Fi ще имаме прямо на 50-100 метра под върха, като надморска височина, обаче долу, зад планината, пак няма да имаме Wi-Fi. И хората са решили, че могат да се възползват от нещо, което се ползва в радиотехнологиите от много време, което се нарича ретранслатори. Само че ретранслаторите, тяхната идея е, че те имат антена на едната страна и на другата страна. И примерно го слагате на върха на черни връх и от едната страна слушате и от другата страна излъчвате. Перфектно, това нещо работи. Обаче с Wi-Fi не е много удобно, поради простата причина, че това е shared media и то не може в един момент да слуша от тук, да изчаква да си приеме цялата информация и после да я реплейва от другата страна, защото от другата страна чакат да приключи комуникацията насам. И в този момент хората се усещат, че трябва това нещо да се имплементира вътре вече в самите Wi-Fi устройства и mesh мрежите позволяват да навържите няколко Wi-Fi устройства, които едновременно да играят ролята на клиент и на бридж в мрежата. Като клиент те могат да получават информация и да изпращат информация в тази мрежа, а като бридж на практика те получават Wi-Fi пакети и ги форвардват нататък към другата част от мрежата. И могат да се навързват така доста, при което, ако всеки един от вашите телефони може да се използва като в mesh мрежа, това означава, че няма да имаме място в градовете, където да няма милиметър, че не покрито от Wi-Fi. На практика не е така в момента. Но е готина идея с този стандарт. Другото нещо е, по принцип Wi-Fi много често се използва директно за връзка с вътрешна wired мрежа и там имаме допълнителен стандарт, който изцяло това нещо да разглежда. Тези, които са драфтовете, мисля, че все още са драфтове, не, тая презентация не е апдейтвана от миналата година, но да приемем, че все още са драфтове, което означава, че те не са стандарти, но вече има девайси, които поддържат съответните драфтове. С N стандарта беше точно така, ако си вземеш някой от първите девайси, там пише, че поддържа драфт N, но на практика не, това не е стандарт, защото все още не е минал през пълния процес в IEEE. Така, освен това има и няколко други стандарта за по-близки комуникации. Така, тук пише за по-малко от 1 км. Има възможност на практика да пуснете Bluetooth и на повече от 1 км, но на практика самия стандарт, в стандарта пише там до към 200 метра или беше нещо такова.
много малко разстояние, като не, добра комуникация се очаква с тия протоколи под 15-20 метра да имате между устройствата. Не, тези стандарти са V802.11.1.4 и освен това имате едни устройства, които работят на абсолютно същите частоти, които се наричат NRF 2401 и 02, които се използват също за close range комуникация. Така, от гледна точка на разстоянията, за да добиете представа, в България специално Wi-Fi много разцъфтя, защото БТК много дълго време не даваха или даваха много скъпо да се използват техните канали покрай пътищата в градовете и извън градовете. И беше почти невъзможно и да вземеш канал между два града, който да не ти излезе къщата, целият блок и поминъка на три семейства, за да можеш да си го платиш за един месец. И не, ако трябва това нещо да е фирма, която да работи, не се получаваше много добре. А Wi-Fi се оказва и безплатна медия. Има се преди, че радиочастота в ASM банда е перфектното нещо, което ние може да използваме. Имаме устройства за това нещо и единственото важно в случая е как да изпратим достатъчно силно сигнал, за да не чуят от другата страна. И второто нещо е как да направим насочен сигнал. И хората, които се занимават с радио, отдавна знаят, че насочен сигнал може да се направи, като просто си направим антена, която го изпраща насочено нататък. Няма проблем с това нещо, има насочени антени, просто си модифицираш антената. След като модифицираш антената, трябва да си направим усилвател. И в България специално, за да не си купуват тия скъпите радиа, много често се използваха много стари дъти радиоусилватели от комунистическо време, някакви големи щайги, които тежат 100 кг и нататъка, които обаче можеха да усилват сигнала много сериозно. И в България на практика първите по-големи трасета бяха покрити изцяло от Wi-Fi. И под по-големи, разбирайте, до 120 км за 11 мегабита е много добре. И когато се има на предвид, че по същото време хората са можели да си позволят максимум 1 мегабит на ета линия за същите 100 км. И вероятността качеството на този кабел да е по-добро от Wi-Fi не е много, не е много голяма. Като се има напред, че тези кабели на практика не бяха подменени с много години. И съответно за това Wi-Fi държеше доста добре. Wi-Fi обаче е проблем на друга гледна точка, защото като завали, като тръгна да гърми, има проблем. С валенето, принципно радиосигналите са малко по губят си качествата и това пречи. Другото е, като почне да гърми, антените по принцип са на високо, на открито, с пряка видимост към другото устройство. Съответно, щом са на високо, на открито, с пряка видимост към другото устройство, са на високо и по-близо до облаците, откъдето идват светкавицата. И като го дари така един гръм, една антена, като я удари гръм, 20 000 волта е много сериозно напрежение и то на висок ампераж. Това нещо убива wireless-ите. И често, когато има такива външни климатични проблеми, тия устройства умираха. И то умираха наистина. С времето хората решиха и този проблем, като просто когато има напрежение, обратно напрежение от антената, такова голямо, отива директно към земя с едни допълнителни устройства, които се използват точно за предпазване на Wi-Fi. 120 км не е най-голямото разстояние, което може да се покрие с Wi-Fi. На практика, ако нямате много зашумена среда някъде по средата, разбирайте, нали, ако аз говоря много тихичко е тук отпред и после по средата на стаята има някакви хора, които говорят по-силно и отзад на стаята има друг човек, който иска да чуе мен отпред, това няма да сработи по простата причина, че моя звуков сигнал ще стигне средата на стаята и ще бъде канцелиран от силния звуков сигнал, издаван от хората по средата. И този отзад ще чува само хората по средата, не така, ако изобщо и тя ги чува. В такава ситуация това ще ви е проблем, защото тия канали, както казахме, са обща собственост и колкото по-големи разстояния се опитвате да покриете с тях, на същите канали, толкова по-трудно ще става.
защото все ще има някой да говорим на този канал. Така, като говорим... да, 22 МГц. Като говорим за канали, колко на брой са тия канали? 14 на брой, като има разлика. Първите 12 канала са стандартизирани в щатите, т.е. в Америките и навсякъде другаде са стандартизирани 14 канала. Т.е. ако си купите в момента лаптоп или телефон от щатите и дойдете в България, има ситуации, в които телефона ви или лаптопа ви няма да вижда Wi-Fi, който е настроен на 13 или 14 канал, поради простата причина, че Wi-Fi устройствата са лимитирани до тия канали. Що са лимитирани? Защото частотата, в която навлиза 13 и 14 канал в щатите, не е от ASM банда. Това е проблема, докато в Европа тези частоти са в ASM банда. Така, на практика имаме само 3 частоти, които не се препокриват. Какво означава това? Това означава, че когато се изпраща сигнал в първи канал, на 6-ти канал и на 11-ти канал, тези изобщо не виждат смущения от други канали. Обаче, ако изпращаме сигнал на първи канал, нека тук да го видим по-ясно, така, трети канал, кой е това? Четвърти канал, да. Значи, хоп-хоп-хоп, това ни е, тук четвърти канал, не, секунда, първи, след това това ни е втори. Добре, ето втори канал, той продължава нататък. На втори канал ние изпращаме почти същия сигнал, като в първи канал, което означава, че имаме препокриване на данните, които се изпращат, и това препокриване, т.е. не на данните, на звука. И когато двама човека говорят и вие искате да чуете единия от тия двамата, вие какво правите? Опитвате се да канцелирате това, което говори единия, и да слушате, да се съсредоточите, да чувате само звуците, които излизат от първия. Абсолютно същото нещо се получава и с Wi-Fi, но това, по принцип това канцелиране е с някакви загуби на информация все пак, което си е проблем. Съответно, какво правят хората? По принцип, когато се настроят Wi-Fi устройствата, се опитват да ги сложат на първи, 6 и 11 канал, обаче колкото повече устройства има на съответните канали, по-голям проблем. И не, тогава те хората казват, ами добре, дай да повидим в тия 14 канала, къде има най-малко Wi-Fi устройства и да се боднем там. Като под най-малко трябва да гледате не само канала, в който вие ще са боднете, не примерно тук да изберем втори или трети канал, ами да проверите на един канал, два канала по-нагоре от вас, колко много съседи ще имате. Тоест трябва да си изберете такова каналче от тия 14, което има най-малко съседи в двете си страни, а не да намерите канал, на който има най-малко най-малко устройство. Това е много важното, защото много хора правят тая грешка, да се намерят канал, в който има малко устройство. Ако в съседния канал имате много устройства, пак имате абсолютно същия проблем. Защото чувате просто прекалено много гласове. Така, частотите, за които си говорим, от 2,4 2 ГГц 412 кГц и до 2 ГГц 472 кГц, и след това имате от 5 ГГц 170 кГц до 5 ГГц 320 ГГц. Имате нещо тук, тия последните мисля, че са лицензирани май само в Европа, от 5,5 ГГц до 5,7 ГГц. Много интересно нещо тук, защо е показана микровълнова печка. Сигурно не ви става много ясно. Ама какво? Време за вечеря? Не е време за вечеря. Плюс това на печката пише 17.07, така че предполагам, че там е 5 часа. Т.е. не е време за вечеря. Важното нещо е, че микровълновите печки работят с електромагнитни вълни, и вътре в тях си имат едно нещо, което се нарича магнетрон. И това нещо не е от трансформърс, ами е генератор на електромагнитни вълни, който е много мощен по принцип на практика. И ако вземете една микровълнова печка, и това е най-готината атака, която може да направите срещу Wi-Fi устройство, в същия момент срещу всеки един човек, защото
Това са магнитни вълни, с които мога да го изпарите на практика, отвътре някои неща да му изпарите. По-безопасно се заглушите, ами не знам. Не. Сега, може да кажеш, че микроволновата печка се е повредила и е тръгнала на отворена вратичка и жена ти или мъжа ти си е вкарал главата вътре по собствена воля да провери какво става. Не, вероятно това е по-възможно от това да обясняваш не, как се е взел толкова шум в главата на съответния човек. Не знам, не, зависи колко убедителен си наистина. Тега, физическата среда, както казах, е един ефир, в който ние бучим и е доста проблемен от гледна точка на това, че този ефир го споделяме с всички. И всеки един, иска или не, на практика чува нашите сигнали. Въпросът е дали има устройството, за да ги разбира. В случая с аудиосигналите всички имаме уши, всичко е 6. Обаче, ако нямаме уши, трябва да имаме някакво друго устройство, което по някакъв начин да ни казва какви аудио на звуци чуваме в момента. С физическата среда на Wi-Fi по същия начин, вие може да получавате радиосигналите на вашия телефон или Wi-Fi или лаптоп, обаче ако нямате Wi-Fi вътре в съответното устройство, той ги получава, но нищо не прави, защото не знае даже, че ги е получил. По принцип, самата среда има малко по-различни параметри спрямо кабелите. При кабелите, по принцип, основното нещо, което гледаме, е съпротивлението на кабела и шума от външни сигнали. При радиото шум от външни сигнали има постоянно, защото това е свободна среда. Тоест, все някакви радиовълни получаваме. Интересното при радиото е, че някои тия радиовълни изобщо нищо не значат. Те просто са, примерно, бръмчене на... Като приемете го като бръмчене на някой трансформатор или на нещо, което просто бръмчи в радиото, в радиовълните се получават такива неща постоянно. Примерно имаме радиоизлъчване от луминесцентните лампи, имаме радиоизлъчване от кабели на компютри. От това, че сме изпуснали компютъра, от всички силиконови чипове и така нататък, радиоизлъчвания колкото искате. Ако нещо съвпадне или е близо до нашите частоти, ние това нещо ще го виждаме като промяна на синусоидата, което се нарича шум в радиото. Така, имаме сила на сигнала. Силата на сигнала, пак казвам, колко силно мога да буча аз, не, колко силно мога да извикам. В радиото това може да бъде наистина много силно и по принцип повечето устройства, с които работим, са под 500 мВт. Тези, които работят в... ако си купувате Wi-Fi рутерче от някъде, там ще бъде 100 или 200 мВт максимум. Като 100 мВт е обикновено напълно достатъчната сила. Интересното нещо е, че като имаме 2-3 устройства, които болват на една и съща частота или близки частоти с много голяма мощност, в един момент от времето може да не чуваме трето или четвърто устройство. Абсолютно аналогичния кейс с хората по средата, ето са викали, а пък аз съм говорил тихо, ето кое е така. Постоянно се случва това нещо в Wi-Fi средата, защото просто някой хора се свикне, ами то ако го усиля е това Wi-Fi, и ще ми се бъде по-добър Wi-Fi. На практика не е така. Не? В един момент от времето на този канал ще се получи какафония. Ако в тази зала е напълнен цялата и всеки почне да вика, аз съм сигурен, че ние няма изобщо да може да се разбираме, дори да сме на 10 см един от друг. Това си е проблем. Същия проблем го имаме в Wi-Fi, като там просто разстоянията са много различни. Защото с 500 мВт вие съвсем спокойно може да покриете 5-10 км. Което да изпратите на 10 км сигурно вече ще бъде само шум, но ще бъде шум на съответната частота и ще шумите на някой друг. На вас няма ви пука, че в момента вие изпращате на 10 км някакъв шум. Обаче на този 10 км далеч от вас може да му пречи това, че вие изпращате шум. Той може да иска да спи. Така, имате това разпространение на сигнала е много интересно. Радиовълните имат много по-различно разпространение. Примерно при лошо време. Разберете, лошо време, но не вали при вас. Вие може да получавате радиосигнали от много далече, което това се нарича пробив на радиовълните.
Примерно радиолюбителите много се кефят на лошото време. Те знаят, че ще вали или че времето наистина ще се разваля поне 1-2 дни преди то да е дошло до вас. Как го знаят? Ами, като чуят и знаят откъде идва, защото примерно на морето, като почнат да чуват руснаците и то от по-навътре, не от покрай брега на Черно море, и украинците там и по-нататък, осъзнават, че някъде по пътя има буря, т.е. облачно е и облаците на практика пречат на радиосигналите да отидат нагоре и да излизат от планетата им, докато в другия случай, когато облаците ги спират, те радиосигналите просто завиват надолу, после от морето, примерно, се отразяват още веднъж, отиват нагоре и се отразяват така нататък. Тия отражения са много приятни за радиолюбителите, защото могат да водят съвсем спокоен аудиоразговор с хора от намаянията си, с радиоустройства, които са под 5 вата. Което е наистина много малко. 5 вата може да си купите за 20-30 долара в eBay устройство, радиоустройство. И за да може да покриете, тук си говорим вече за хиляди километри, вече става много интересно. Другото нещо е самия начин, по който радиосигнала затихва. Това нещо, което показах в началото с ето и тези вълни, на практика, ако използваме една и съща частота, което ни е най-долния кейс, и амплитудата намаля, тя наистина намаля по този начин, там където е далече, ние ще чуваме частотата, но ще чуваме съвсем слабичко. И в тия моменти, когато чуваме съвсем слабичко, въпросът е дали я чуваме слабичко или дали се използва амплитудна модулация. Точно когато се използва амплитудна модулация, е интересното, че тук вълните ще бъдат почти с еднаква стойност. Затихването на тази, която е с по-малката амплитуда, ще се донади от ще се подсили от сигналите, които са с по-високата амплитуда. И тогава просто губим изцяло, примерно ако използваме амплитудна модулация, губим изцяло начина за декодиране на сигнала. Така че при радиото много зависи. Частотната модулация със сигурност работи по-добре в този случай, но пак казвам, не съм някакъв много добър радио човек, който да ви ги обяснява тия неща. Плюс това и с физиката не съм чак толкова наясно. Тук физиците и радиохората могат да ви говорят много повече. Така. И това са нещата. Тук, до тук някакви въпроси, някои няма. Добре. Самия Wi-Fi 802.11 като протокол, той дефинира два типа на използване на мрежата. Като вариант едно вие да използвате ad-hoc. Ad-hoc ви дава възможност да вържете две или повече машини, като основно се говори за две, в една мрежа, при която нямате централна станция, която да дефинира кой кога може да използва радиоспектрума. Съответно нямате ето е това нещо. На практика в един момент от времето говори един, в момента, в който приключи, трябва да говори друг и така нататък, като това или се конфигурира ръчно, или изобщо не се конфигурира и се надявате всеки да внимава като говори, без да се изпраща clear to send сигнал. Ad-hoc на практика в повечето Wi-Fi устройства обаче не е имплементиран по този начин. Там е имплементиран като вие дефинирате информация, която ще изпращате в мрежата по радио ефира, като вие казвате, това ще бъде на този канал ще работя, така ще казвам, и очаквате друга машина да ви изпраща информация. В момента, в който тази друга машина ви изпрати информация, вие се очаква да я отговорите на тази машина и там имате два типа на машини. Точната дефиниция не си я спомням. Едното ви играе ролята на мастър, той, който ще получава сигналите, радиосигналите, и другото ви е другото клиенти на този мастър. Идеята е, че цялата мрежа тогава минава през този мастър.
Те не могат да се виждат един друг, всички говорят само на мастера. Те не могат да си говорят един с друг. Това си е проблем, защото малко трудно се настроят. Обикновено ad hoc се използва само между два девайса, единия мастер, другия да го наречем slave. Нямате централно управление, няма кой да казва как ще се използва сигнала и обикновено това нещо работи примерно да се опуснете между телефона и компютъра или между два компютъра, обаче е само до там. По-честия сетъп е Infrastructure Mode. Infrastructure Mode, който представлява, имате много машинки във вашата мрежа, имате някакъв Wi-Fi Access Point. Access Point е бриджа ви за обикновено между wired мрежа, т.е. такава скаба и wireless мрежата. Интересното тук е, че Access Point играе ролята и на шефа в мрежата. Като се използва едно нещо от сорта на да го приемем, че линка и тук е така, в един момент от времето Access Point почва да изпраща бикани. Тия бикани казват, това съм аз, мрежата ми се казва по този начин. В момента изпращам през еди колко си време бикани, т.е. вие трябва да спрете през еди колко си време да предавате, независимо дали предавате или не. И следващия, който трябва да предава, е с адрес еди кой си. Това е важното нещо. Когато между бикарите, по принцип, другите wireless устройства, в случая лаптопите, трябва да се обаждат да казват, да, аз съм в мрежата. И да се асоциират с да се регистрират в Access Point-а, при което и Access Point-а знае, че има еди колко си устройства. И сега проблема на това нещо какъв е? Ако имаме един канал, който има големина, да кажем 11 мегабита, и сложим 11 лаптопа в него, това означава ли, че всеки един от тези лаптопи ще получи 11 мегабита? Не, това са 11 мегабита, 11 лаптопа, най-вероятно ще получим около 1 мегабит на всеки един от тия лаптопи. Причината е, че в един момент от времето само един от тия лаптопи ще говори. И в този момент останалите слушат само. Това е как работи Infrastructure Mode. При известно време, пак казвам, се изпращат бикън пакетите. Бикън пакетите казват какво точно ще се... коя точно wireless мрежа използвате. В Infrastructure Mode се използва едно нещо, което е един протокол, който се нарича CSMA, Carrier Sense Multiple Access, което вече ви дава онази блок схема от готов съм да изпращам, не, може да изпратиш, изпращам данни, приключвам, пак мога ли да изпратя и така нататък. Идеята на това нещо е да премахнем колизиите в тая физическа среда. Колизите, пак казвам, това са две или повече машини да се опитат да говорят по едно и също време, което в Wi-Fi не работи. Няма как. Така, в Infrastructure Mode имате Access Points. Всеки един от Access Points-ите трябва да дефинира едно нещо, което се нарича Basic Service Set, което казва ни какъв е протокол, който говори, на който е настроен да говори, какви скорости се поддържат. Оттам нататък имаше някакви допълнителни технически данни, които не си изпълнят. Също трябва да се изпише какъв encryption използва, ако използва, какъв authentication използва, ако използва. Правим разликата между двете. Едното е authentication, т.е. да кажем да авторизираме, че това е клиент, еди кой си, да знаем, че това е кой си клиента, другото е криптиране на информацията между мен и клиента ми. Това са две различни неща. Следващото нещо, което изпраща е BSS ID, което вие ID-то можем да го приемем като MAC адреса на Wi-Fi устройството. Това е identifier, който би следвал да е unique, обаче не е баш unique. И следващото нещо е Extended Service Set. Extended Service Set ви дава допълнителна информация за Wi-Fi и едно от нещата, които ви дава е името на Wi-Fi. Тоест, когато вие се вързвате в някаква мрежа, обикновено това нещо, към което се вързвате, името, което намирате, е Extended Service Set и SSID-то.
Интересното тук е, че можете да си направите wireless мрежа без ESS ID-та, защото единственото нещо, което ви трябва, за да може да се вържете към някакъв access point, е да знаете неговото BSS ID. BSS ID-то ви трябва, за да можете да получите сервисета, да знаете на каква скорост да се вържете с този девайс и така нататък. По принцип, wireless мрежите могат да ви бъдат създадени само от едно AP. Обаче имате проблем с това. AP-то ви, ако се намирате тук, примерно на стълбището в тази сграда, то може би ще чува първите зали, обаче няма да чува последните. Ако AP-то е много мощно, първите зали ще го чуват много силно, няма проблем. Последните зали ще го чуват по-слабичко, също да кажем няма проблем. Обаче това по никакъв начин не означава, че от среща в последните зали, където има някакви лаптопи, да кажем, тези лаптопи ще могат да изпратят сигнал, който ще се чува от това AP. И ако от двете страни устройствата не са с еднаква сила на мощност на изпращане на сигнала, на практика няма да се получи добра връзка, защото от едната страна няма да може да чуваме. И поради тази причина, повечето пъти, когато трябва да покрием някаква по-голяма сграда, използваме повече wireless устройства, които да могат да се комуникират, не да могат да чуват радиосигналите локално, примерно в тази зала, обаче в същия момент да изпращат много сигнали с много по-ниска сила, с по-малък power. Защо се прави това? За да може, след това, ако сложим 2-3 устройства, така да ги настроим тези устройства, че когато едно мобилно устройство, вземем лаптоп за мобилно устройство, е на края на радио, много далече от първото АП, то в момента, в който този лаптоп стане по-близо до второто АП, wireless протокола ще види второто АП, ще види, че той излъчва абсолютно същото SSID и ще се приключи към другото BSSID. Той ще почне да получава, да гледа само BSSID-тата на следващия wireless. И по този начин вече ще можем да се прехвърляме без това нещо да ни афектира самата мрежа. Тоест, ако аз не си сменям IP адреса и се местя само между wireless рутерите, това нещо между access point-овете, това нещо ще ми позволи аз да се закачвам към следващ wireless access point и единственото нещо, което ще се промени е откъде ще идват MAC адрес, Ethernet фреймовете ми в мрежата. Иначе IP адреса ми ще остане, gateway ще може да ме намери и така нататък. Това е mobility функционалността на Wi-Fi, като там основното нещо е да използвате едно и също SSID. Когато използвате едно и също SSID, просто другия, следващия Wi-Fi, към който вие се закачате, на практика ще бъде обикновено на друг канал, защото ако са на един и същ канал, ще се пречат, очевидно. На друг канал и вие се сменяте към следващото BSSID, което ви казва на кой канал е и така нататък, и продължавате. Обикновено, пак казвам, wireless AP-тата са в бричка към Ethernet-а и като такъв, примерно, е много интересно да видите wireless в банка или пък wireless в посолство. Тия са едни от най-готините Wi-Fi, защото някакси просто отвътре ма човърка да проведе кой има вътре в тия wireless и зад тях след това. Така, как изглежда това цялото нещо? Имаме два типа фреймове, имаме контролни фреймове, т.е. три типа, извинявам се, имаме контролни фреймове, beacon фреймове и data фреймове. Beacon-ите ви казах, през известно време се казва това, еди коя си мрежа и така нататък. Колкото по-често имате beacon, толкова по-малко bandwidth ви остава за другите девайси в мрежата. Съответно, beacon-а не е много хубаво да е много начесто. В същия момент обаче не е много хубаво да е на много кратко. Защото ако много рядко да ви е. Когато ви е много рядко, мобилитито ви няма да работи. И защо няма да работи? Защото вие, ако се местите, да кажем, с
половин метър в секунда. И вие казвате, че трябва да се изпраща бикъна, примерно на всеки 3 секунди, вие ще се изместите с 3 метра от Wi-Fi. 3 метра обаче могат да се окажат, не, когато сте имали 10% качество на сигнала, да кажем, така, защото повечето хора гледат на проценти. Като се изместите с 3 метра, вече може съвсем да сте изгубили сигнала. И в този момент вече да хващате друг сигнал, обаче вие ще почакате известно време преди да проверите за друг бикън дали има в wireless ефира. Когато подвие много често, губите от бендвит. Когато имате повече Wi-Fi устройства, вързани към на един и същ канал, е хубаво бикъна да бъде малко по-голям, но да е далеч под 300 милисекунди. Около 200-250 милисекунди. Така, контролните фреймове са допълнителни фреймове. Те имат малко по-различен формат, решил съм да не витам мозък с него. Но идеята е, че те са преди самата дейта и се изпращат, приемете го подобно на Ethernet фрейма. Това са ви контролен фрейм, който ви казва това е еди кой си мака да е така нататък. На то Wi-Fi не си спомня кой имаше вътре. Техническа информация, свързана с Wi-Fi медията, обикновено свързана с големина на следващия пакет. Обикновено има и информация за асоцииране, деасоцииране, свързано с wireless на медията ви от другата страна. Data фреймовете са малко по-странни. Data фреймовете са на практика първите фреймове, които дават информация за къде отива тая дейта. Като тук важното нещо, което поне за мен е важното нещо, е това, че забелязвате ли има 4 адреса. В Ethernet имаме 2. Обикновено това ни е Source и Destination. А тук имаме 4. И тук е малко по-странно, защото тия 4-те аз съм си извадил. Къде ми е? Да, сега ще ми умрява и браузъра, нали? Тук ли беше? Или тук? Не, тук. Да, ето тук беше. Така, обяснението на адресите, що имате 4, малко е странно, защото те са различни, зависимост от това какво изпращате. Когато изпращате информация, адресите са наредени така. Адрес 1 ви е адреса на access point-а с BSS ID-то. След това адрес 2 ви е source адреса, адрес 3 ви е destination адреса и адрес 4 тук е изобщо адрес 4 тук не се използва, когато вие сте получаващата страна. Обаче, когато вие сте изпращащата страна, destination адреса ви е първия, source адреса ви е, както виждаме, третия, втория ви е адреса на BSS ID-то. И четвърти тук малко стара. Някъде го имах, това е описано и за четвъртия. Нищо. Идеята е, че с тези адреси тук, BSS ID-то винаги трябва да ви е второто нещо, защото вие изпращате към access point. И access point от там нататък ви го препраща този пакет към друга среда обикновено. И това тук наблягаме на по-честия кейс, когато е от wireless към Ethernet-а ви. Т.е. към wired мрежата ви. Обаче, интересното е, че ако имате и друг wireless девайс, обикновено този трафик отива първо към access point-а ви. Access point-а ви трябва да ви размени адресите, т.е. вие да знаете MAC адреса на другия wireless девайс и за да може да почнете да говорите с другия wireless девайс, първо трябва да разберете неговия адрес. Все едно правите ART, само че го правите в Layer 2, специално изцяло в Layer 2 в Wi-Fi, и тогава access point-а ви връща един пакет, в който ви казва това е адреса, за който трябва да се изпрати информацията. Като обикновено той форвардва един пакет в мрежата, тъй като
Идеята е, че вие изпращате един пакет и сега няма нужда на вас да ви се връща един пакет, в който да ви каже това е, е това ви търси. На този адрес може да го намериш този девайс. По-лесното нещо е просто да се изпрати от Access Point един пакет директно към receiving частта, който обаче вече е с други адреси и единственото нещо, което се получава е разменени са BSS ID адреса и destination адреса, защото destination адреса вече става т.е. destination адреса си остава това, който е за машината, обаче BSS ID-то вече ви е първият адрес, source-а се подменя, защото source-а ви идва от access point. И тогава вече двете машини си знаят адресите и тогава се получава да изпраща source destination само wireless фреймове. Така. Имаме в Wi-Fi, тя имате предвид, че by default, секунда само, че ми дънчи хард диска и се отразява на записа много. В Wireless имате Quality Control built-in още на Layer 2. Той не е afterthought, както е в Ethernet, т.е. там не е добавка. Още в самото начало са мислили, че е важно да може да се приоритизират сигналите. И по този начин, като ги приоритизирате, сте сигурни, че примерно видео и аудио, които са time sensitive, ще могат да бъдат приоритизирани по-бързо да минат, отколкото, примерно, дейта и разни други подобни неща. Затова имате Quality Control, Quality of Service филда. Така, по принцип, в Mesh мрежите дефинирате една Wireless Distribution система, която ви играе ролята на Wireless Bridge от двете страни. Mesh-а може да го дефинирате и по друг начин. Ако не използвате Wireless Distribution System модела, може да използвате ad hoc мрежи във всяка една част на мрежата и да прави това нещо по принцип го има имплементирано в MANET протокола. Освен това, имате Mesh мрежи, в които те сами могат да се конфигурират. Аз такова нещо на практика не съм виждал, но знам, че съществува wireless мрежи, в които те сами ще се намерят на кой канал слуша едното, на кой канал изпраща другото, дали ще ползваме инфраструктура или ad hoc, това автоматично си го настройват и ви създават мрежа. Такива неща съм чувал, че деплойват в Африка, точно за да е по-лесен деплойментът, просто хвърляш едни девайси, пускаш ги. Единственото изискване е те да се чуват, което се мери много лесно. И след това, как се конфигурират така, че да има една цяла мрежа, никой не знае. Т.е. от хората, които ги инсталират обикновено. Автоматичен релей на трафик между АП-тата, това обикновено се използва допълнителен протокол. Представете си, че имате две АП-та, които са вързани по кабел и от едната страна имате Wi-Fi TNT, от другата страна имате още един Wi-Fi, т.е. трябва да се станат три АП-та общо. Едно, което има само клиенти, кабел към друго Wi-Fi, второ. Там wireless мрежа към трето АП, трето АП ви вързва към Ethernet. Сега, абсолютно най-важното тук е, че тия двете, дето са отстрани, нямат кабел вързан към интернета, имат само кабел между себе си. Важното е, че те транслейтват Ethernet фреймове между двете АП-та и след това правят wireless фреймове от всяка една страна. Получават от едната страна wireless фреймове, създават Ethernet по кабела, от кабела от другата страна АП-то релейва автоматично този трафик. Го повтаря, само че от другата wireless мрежа. Това се прави доста често, когато просто искате да екстендите мрежата по някакви кабели, без да използвате допълнителна wireless мрежа. Най-честия кейс, в който се използва това нещо, са GSM операторите. В огромна част от случаите, когато отиваме някъде на много далечено място, до последното място, където им е било удобно, те са прекарали кабел
И след последното място, което им е било удобно, от тази нататък имате радиоретранслиране на трафика. Тоест трафика се изпраща на някаква радиокула, оттам покара примерно до втора кула, която също може да го реплейва. Така, проблемите с Wi-Fi доста, но основното нещо е, че тъй като е свободна медия и е ултра достъпна медия, означава, че изключително лесно се подслушва. Тоест, вие ако се вържете, примерно отидете на кафе и просто питате за паролата на Wi-Fi, те ще ви дадат паролата на Wi-Fi. Друго нещо, което ви дават с тази парола, е възможността да подслушате абсолютно всички в тази мрежа, защото това е споделена мрежа. Ако не използвате VPA, на практика целият трафик... Какво? Има опция за изолиране един от друг. Така, напомням, не продължавам с това нещо. Ако не ползвате VPA или VPA 2, нямате никаква изолация в трафика. Никаква. Това е wireless. Тоест, когато аз кажа нещо, ти ще ме чуеш. Когато ти кажеш нещо, аз ще чуя. Обаче, освен, че ние двамата се чуваме, всички останали в момента в залата ни чуха, разбираш ли? Това важи. И освен ако аз не говоря на клингонски и ти да говориш на клингонски и другите да не разбират клингонски, ние да се надяваме, че им го разбират, няма начин ние да се разберем, така че другите да не ни разберат. Разбираш ли? Тук, ако има двама човека, да си говорят на китайски, ще бъде супер, защото за тях специално, защото никой друг няма да ги разбира, освен тях двамата. И абсолютно това нещо се използва в VPA, където там това клингонския и китайския става с един transition key, който след малко ще обяснявам. Но wireless мрежата като цяло е медия, в която всички се чуваме. Щом всички се чуваме, значи всеки може да подслушва. Въпросът е колко силно ни чува и едно време бабите с какво беше чашата, с тигана, там каквото му е било под ръка на стената и са слушали. Или на вратата, няма значение, слушали се. Сега няма нужда, просто си отваряш лаптопа и почваш да слушаш. Проблема преди години беше, че много малко девайси позволяваха Wi-Fi да може директно да влезе в режим, който се нарича Monitor Mode, с който да може да слушаме директно Wi-Fi фреймовете в мрежата, т.е. тези, които са Layer 2 Wi-Fi, а не Ethernet фреймове директно. Защото Ethernet е нещо, което е вътре в Wi-Fi. Разбирате ли? Wi-Fi и тия... Ето това е Wi-Fi Data Frame. Този фрейм, ако искате вие да го слушате, трябва влезете в специфичен режим на Wi-Fi. Иначе Wi-Fi директно взима отвътре фрейм бодито и в фрейм бодито обикновено имате Ethernet фрейм. Ясно? Затова подслушването си е много, много сериозен проблем. Второто нещо е, че A5-тата по принцип са изключително прости девайси, които просто излъчват това известно време бикън, в който казват това съм аз, казвам се Мариан, еди какво си, не, говоря ви в стая 325. Не, тези неща се, излъчват от абсолютно всички A5-та. И за разлика от хората, където имаме малко различни гласове и така нататък, А5-тата нямат различен глас. И който и да дойде тук и да ви каже, аз съм Мариан, говоря ви в 325-та стая, обаче няма да ви говоря за прилива сигурност, ще ви говоря за нещо друго. И вие ще трябва да му повярвате, защото няма да го видите и няма да му разберете по гласа, че това е различно устройство. Единствената разлика, която трябва да говоря за вас, е, че има различен адрес. Само, че адреса е същия проблем като с MAC адресите на LAN картата. Адреса не е забит, не е там изписан с какво беше чук и длетовата на силикона, ами вие си го променяте, може да си го променяте и няма никакъв проблем с промяната му. Съответно, аз единственото нещо, което трябва да направя е да подслушам малко наоколо, да взема MAC адреса на Wi-Fi, който ме интересува, да си го забия на моето АП, да пусна АП-то с достатъчно голяма мощност да ме чуват повечето хора, не да чуват мене, моето АП, а не другото АП, и да ми изпращат на мене информация. Другото нещо е да се представим, че сме един кой си клиент. MAC адрес, същата работа. Смеем си MAC адрес, да изпращам Wi-Fi фреймове с това MAC адрес. Готиното в този случай е, че не ми пука дали ще ги получи истинския ползвател на този MAC адрес, защото така или иначе я ще ги получа.
Случая с ефира, това е много по-якото, защото не, вие изплащате еди кво си, не, ако тук всички се скрием под чиновете и почнем да говорим с не, всички се казваме Мариан изведнъж, не, всички се чуват, че Мариан говори, да разбирате ли? Така, атака срещу физическата медия. Имаме само 14 канала, рейнджа е predefined, много predefined. По принцип тази атака се случва много често върху рейнджовете на, примерно, SOTA-G-ите, тук в България, която дойдат да ви обират къщата, идват с едно устройство, много малко устройство, горе-долу колкото кутийка от цигари, с една малко по-голяма антенка и някаква по-голяма батерия. Пускат го това устройство и то почва да излъчва шум, единствено шум на съответните радиочастоти. Абсолютно същото нещо важи и за Wi-Fi, където за Wi-Fi това устройство, за да ви излъчва шум, може да бъде дебело горе-долу 4 мм, да е дълго, да кажем, колко 2 см. И да е широко 1 см или 1,5 см и да бъде с две батерийки АА и с това нещо да може да изпращате примерно цял ден. Или с над 9 волтова батерийка, даже 9 волтова батерийка повече ще може да изпращате. По-дълго време може да изпращате шум и никой да не може да работи на всеки един от тия канали. Можете да го направите това нещо, не са много скъпи устройствата, очевидно са изключително малки, та лесно е. Другия интересен казус е с микроволновата печка. Микроволновите печки, ако случайно решите да оставите отворена микроволнова печка, да натиснете там прекъсвача, който казва, че капачето е затворено и да я включите за 10 минути, всичкия wireless, който работи около вас, в... Не, зависи колко е мощна печката, но в повечето случаи в рамките на 50-100 метра ще почне да умира. Като и на близките 50 метра ще умре със сигурност, не, няма нищо да се чува като wireless, в 100 метра някой по-силен ще го чуват, по принцип. Така, следващите атаки, които са свързани вече не върху физическата медия, логически вече, ако решите да надосите медията с много пакети, което може да го изгенерате, едно от нещата, което е много неприятно е, че всички устройства ще чуват тия много пакети и освен това, вие ще заемете много голяма част от това с медията и няма другите да могат да използват съответната медия. И тук си говорим, вие да изпращате пакети, wireless пакети, могат да нямат дейта, но да бъдат с големината на истински пакет, примерно 1500 байта вътре да държат в фрейма си. И се получава, че вие заемате цялата мрежа, нищо, вас не ви пука дали има бикън и такива неща. Просто не ви трябва да ви пука. Единственото нещо, което трябва да правите е да изпращате на wireless медията валидни пакети, не е проблем. Така, другите много интересни атаки, и тук вече main the middle с wireless-а. Много интересно нещо е, излизате от офиса, който офис ви се намира примерно на 6-ти етаж и изведнъж долу чувате Wi-Fi си. Wi-Fi от офиса. Дай се закача си и изтегля пощата. Да, но то Wi-Fi, дето е долу, не е Wi-Fi, дето е горе, ами долу съм седнал аз с един лаптоп и съм се вързал за вашия Wi-Fi в офиса по някакъв начин. И, не, да кажем, че си оставил Wi-Fi устройство във вашия офис, по някакъв начин ще го достъпвам аз, няма да ви кажа как. И долу съм си пуснал лаптопа, където единственото нещо, което правя е да излъчвам бикън пакетите за вашата wireless мрежа. Вие виждате, обаче приемаме тук, че вашата wireless мрежа е без парола. Не? И съответно хората се казва, ама тъй като не са чула wireless-а нали, извън офиса, нямаме никакви проблеми, не? Той е secure. В този кейс аз си останам с лаптопа, вие си проверявате почта, аз ви взимам паролата, взимам ви почтата с тази парола и оттам нататък си правя каквото си искам. Сега, тази черна кутийка вече сте виждали на презентацията, която беше за Ethernet-а. В случая с Wi-Fi тази кутийка е същата тази големина или по-малка и мога да си я поставя където искам и в нея да има две Wi-Fi устройства. Едното да бъде да ви слуша вашата мрежа, а другото да ми изпраща на мен на точно определен канал.
по точното елено време. И така. Подслушването, много хора казват, Bluetooth не може да се подслуша, защото той наистина не работи повече от 10-15 метра. Ами, е тия две неща, които се виждат тук, едното нещо се нарича Bluetooth Shotgun или Bluetooth Gun. Идеята е, че това бялото отпреде, което е закачено там, е антена, много хубава антена с много добри properties, и тази антена хваща от близо 250 метра без никакъв проблем Bluetooth сигналите на вашия телефон. Другото нещо е, за 250 метра също изпраща много хубав качествен сигнал. Вашия телефон може да си мисли, че този телефон се намира на точно 1 метър от него, въпреки че не е така. Горната антена е антена, която се използва за Wi-Fi-те, насочена антена, която е по-скоро Home View, не е точно най-хубавото нещо, което може да си намерите за насочена антена, но е антена, с която може да покриете съвсем спокойно 5-10 км. Дори в градска среда. Съответно и подслушването с Wi-Fi е лесна работа, изключително лесна работа. И като си говорим за подслушване, има едно нещо, което се нарича Loud Driving, което много му се кефят по принцип. Каква му е идеята? Хващате си лаптопа, слагате му една по-хубава антена, wireless антена, залепите антената отгоре на колата, качвате се на колата и почвате да сканирате всички Wi-Fi канали и да записвате на тия координати с GPS, на тия координати са намерил тия Wi-Fi устройства с така, такава сила на сигнала, с такова име, с парола, без парола, с такъв MAC адрес с такъв BSS ID. И вие си ги записвате тия неща и специално тук на тая картинка зелените точки са Wi-Fi без парола. И това с зелените точки ще става повече и повече, защото и на някои места просто слават парола, колкото за да ви искат пари, за да влезете в ресторант, за да ползвате Wi-Fi в ресторанта, или просто за да влезете в ресторанта и да ги попитате за менюто, пак това е добър начин да ви докарат вътре в ресторанта. На повечето места просто ги мързи да ви дават паролата и им е писнало да ги питат за паролата, защото те така или иначе ще ви я дадат. И хората се казват, те им пускам интернет, на всички, не, няма кога го лимитирам. И е много, много често това нещо. Другото нещо, което се случва, и брат ми го практикува това нещо, навсякъде, където той има интернет, се пуска и един free Wi-Fi с отделен VLAN и така нататък. С каква цел ми? А ако случайно наоколо съседите видят, че постоянно има е този free Wi-Fi, да си спрат техните Wi-Fi, за да се чуват негови по-добре по принцип. И да не му пука толкова много за зашумяване на средата. Това също е валидна политика за много хора. Съответно, Wi-Fi с free access има. И ако е с free access, това означава, че освен, че е free, е и с лесен начин за подслушване. В случая тук в FMI се вижда 3 или 4 съвсем спокойно free Wi-Fi мрежи. На едната даже интернет има. И на който се закачи така с телефончето си, да си побраузи, съответно аз ако си пусна лаптопа наистина да подслушвам нещата, ще видим туловете след малко, ще окаже, че няма абсолютно никакъв смисъл от тази сигурност, ако вие на телефона си не използвате криптиран канал. Което не е вярно. Наистина, на телефона си в повечето случаи не използвате криптиран канал. И да, аз мога да ви подслушвам. Освен ако не ползваш VPN, но това се брои за криптиран канал, ако VPN ти е истински VPN и прави правилно нещата. Така, impersonation, основното нещо по принцип е да кажете, да излъчвате SSID или BSS, ESSID, ESSID, което да е същото като на другата мрежа, но примерно с друго BSSID. Тогава просто някой от Wi-Fi устройствата може да си помисли, че вие сте просто друго АП от същата мрежа и може да свични към вас. И от тази нататък вие трябва да се погрижите, нали, да изпращате сигналите към старото АП, което е доста лесно. Много хора казват, да, ама аз на моя Mac router, на моя wireless router съм си сложил филтри по MAC адрес и ако не си с кой си MAC адрес, не може да се вържиш.
То пък, защото е много сложно да подслушам малко сигналите и да проверя какъв е MAC адреса на някой, който по принцип е разрешен, да си сменя MAC адреса. И тук в случая какво се получава? Единственото нещо, което ще разбере АП-то, е, че изведнъж тоя MAC адрес почва да изпраща повече фреймове. Даже няма да разбере, че е различен компютър. Това е много интересното нещо, докато при свича ще се получи проблема с това, че един MAC адрес ще се появи на два порта. Тъй като тук имаме shared media, единственото нещо, което разбира АП-то в случая е, че се появили повече Ethernet фреймове, повече wireless фреймове с този MAC адрес. И ми до тук беше с тия MAC филтри. Пълно безумие беше. Аз вярвах, че много удобно това нещо, докато в момента, който направихме първата мрежа, не седна и да попрочета малко по този въпрос. И от тогава просто отидох на интерфейса на моя wireless филтър и го дизейблнах това нещо. Нямаше абсолютно никакъв смисъл. Така, физикал, нещо, което споменах в началото, Фарадеевия кафес, по принцип, освен метал, който може да използвате, примерно да сложим ламарина, да облечем всички стени на тази стая в ламарина, да не оставим прозорец без ламарина и алуминиево фолио, можем да направим нещо много интересно. Има места, където се използва боя с метални частици и тази боя създава на практика Фарадеевия кафес, като накрая, просто тъй като това е боя все пак, тя е директно свързана с стената ви и колкото и малко има директен достъп към земя. И съответно единственото нещо, което прави, е да заземява радиосигналите. Много хубаво е тази боя, ползвате на повечето места, където им трябва сигурност от Wi-Fi. Лека сигурност, защото тази боя може да се пробие лесно. Ако искат по-сериозна сигурност, обикновено се използва активен Фарадеев кафес, което представлява решетка от мрежа от оголени жици, така се прави. И това цялото нещо е заземено и обикновено се предава и един шум в тая по тия жици, така че канцелираме добре радиосигнали в точно определени частоти. Тоя шум, в зависимост от частотите, които вие искате да канцелирате, е различен. И на различна частота се изпраща сигнала, който е в тия жици. Там така по този начин може да се защитите и да кажете, имам Wi-Fi, но имам Wi-Fi само в тази зала и всичко ми е 6. При всички останали случаи Wi-Fi сигнала излиза. И като излезе, не е под ваш контрол. Но от интересните неща са deassociation атаката. Deassociation атаката представлява възможността вие да кажете на даден клиент да спре да ползва дадено BSSID. Защо това ви трябва? Ами точно заради мобилитито на устройствата, за да може да преместим едно устройство от един wireless от едно АП към друго АП. Единственото нещо, което трябва да направим е да кажем на едното АП да излъчи wireless, да изпрати wireless frame, в който пише, има определени флагове вдигнати и после вътре пише ей, кой си destination адрес. И това е destination адреса примерно на вашия телефон или Wi-Fi, или Wi-Fi на wireless. И стопва. Wi-Fi на wireless и тогава ще получи този фрейм и ще знае, че не трябва да се закача за това BSSID, ей колко си време, което време е back-off time, който е някакъв рандом време спрямо това, кога за последно сме получили бикъна. Имаш там протокола го дефинира точно колко е времето като алгоритъм. И съответно, какво се получава, вие го деасоциирате, на практика му дропите мрежата, той трябва наново да започне процедурата по асоциация с АП-то. В тази ситуация просто за малко ви се забавя интернета. В някои случаи, когато имате просто по-кофти сигнал, ви се забавя за по-дълго време интернета, защото нямате свързаност към АП-то. Така. Атаката е много приятна, защото обикновено се използва като допълнителна атака спрямо другите криптоалгоритми. Някои от криптоалгоритмите имат нужда да ви дропнат връзката, за да може вие да се авторизирате отново. И след малко ще видим за какво става на въпрос. Frame fuzzing представлява генератор на рандъм информация вътре в wireless фреймовете и изпраща такива рандъм...
фреймове, дето не са стандартни, дето не са валидни, обаче има wireless устройства, дето като получат такъв фрейм и умират. Просто спирам wireless. И единствения фикс за това нещо е след това да отиде някакъв физически да им спре тока и да им го пусне отново. До такава степен това е възможно, че примерно има фирми като Microtik, които към техните wireless устройства са се направили да може да им се рестартира устройството през друго устройство, допълнително. И не са само Microtik, има много други такива, които просто решават, че някакви функционалности в софтуера, дето не са ги домислили за wireless-а, няма да ги оправят. И що не ги оправят, ако излезе някъде наяве, че ако изпратим точно и тая поредност от битове в wireless средата, на който канал слуша това wireless, и той ще изчезне веднага. Ами, това подтиква по принцип малко производителите да се оправят нещата, ама не всички производители са толкова така отворени към фиксове за тия проблеми. Примерно Asus и Netgear с години държат такива бъгове. Така, FireC, няма въпроси. Добре, продължаваме нататък. Authentication и Encryption. По принцип в wireless много хора използват Extended Authentication протокола. Той не е задължителен, но много хора го използват в Enterprise средите, защото е лесно. Има една цикалка там, App, Enable-ваме. Отиваме на случая App, Enable-ваме и отиваме, пускаме един Radius сервер и казваме на всичко, тук е. И то работи. Факт е, че един от протоколите, които наистина с малко работа може да работи и да постигнете нещо приятно. Обаче факт е, че той разчита на MAC адреса ви. Тоест, ако вие прихванете канал на авторизиран вече клиент, оттам нататък не съжалявам, имате други проблеми. Така че ако ползвате чист App, без никакви допълнителни криптомеханизми, имате проблем. Обаче почти никой не ползва чиста App. Се има някакво крипто отгоре и там вече е проблем. Вече трябва да борете криптото на App-а, което се сложи. Wireless Equivalent Privacy да, е съкръщението на Web. Web е първият вариант за криптиране и авторизация на wireless, като то основното е криптиране, не толкова авторизация. Идеята е, че трябва да криптираме трафика и като криптираме трафика, вие няма може да... Не, ако някой ни слуша, ние говорим на клингонски, никой няма да ни разбира, всичко 6. Обаче там вече има разни атаки, които след мъничко ще ги обясня. Следващото нещо ни е VPA. Това го забравих съкръщението. VPA е създадено с цел да може да е съвместимо с стар хардуер и в същия момент да фиксва проблемите, които имаме в Web. Обаче хората са избегнали, не знам защо са решили точно заради backward compatibility-то или заради какво да запазят RC4 сайфъра и това нещо много бързо умря. 2004 година се появява WPA2 и WPA2 вече адресира по-сериозно проблема със сигурността. Проблема е, че WPA2 е едно много... 2004 година изобщо не се поддържаше от девайсите все още. Някъде 2006-2007 година започнаха да се произвеждат по-сериозни девайси, които могаха да работят с това нещо. 2008-2009 година почна да излиза по-сериозен софтуер, който навсякъде да може да работи. Съответно, доста дълги години WPA2 не беше стандарта, който се използваше в wireless мрежите. Така, сега обаче вече е, ако не ползвате WPA2, не ползвате wireless. Тоест ползвате free wireless, така да го наречем. Така, App-а по принцип използва се TLS отгоре му, което си е стандартно. С TLS обикновено се използва публики криптографи и с това са ви примерно личен електронен подпис, като си направите. Това ви е PKI сертификати, с които вие можете на практика да се авторизирате и през TLS, няма проблем.
Можете да използвате EAP с MD5 и EAP с pre-shared key. Pre-shared key на практика ви е с парола, а пък EAP ви е с MD5 ви е с хеш. Тоест pre-shared key е чиста парола, т.е. без никакво хеширане. С MD5 изпращате само хешираната парола на практика. И никога не се изпраща самата парола, много приятно. Така, освен това, EAP е един от протоколите, където може да работи върху всичко и всичко върху него в общи линии. Тоест, под всичко върху него, от гледна точка на криптографията са ви TLS, MD5, PSK-то, самия EAP може да го пуснете върху GSM, върху 802.1, каквото и да е там, върху PPP, върху Radius, което ви дава възможност да го добавите лесно. Наистина протокола не е толкова сложен. И сега, за да разберем за какво става на въпрос, принципно някакъв компютър ни изпраща probe request, в който казва, не, искам на тая wireless мрежа, не, той се е асоциирал с wireless AP-то, искам да почна да получавам трафик и то probe request се форвардва до EAP контролера. EAP контролера след това връща security response, т.е. probe response, и след това отново вече клиента ни се авторизира, като там вече изпраща юзър парола, примерно, или сертификат, в зависимост какво се използва, след което му се изпраща отговор в момента, в който вече, ако той е авторизиран, той трябва да изпрати още един Association Request, който не е Association с Wireless AP-то, а ви е Association вече с самата мрежа отдолу. И получавате респонс от контролера и вече сте вързани към цялата мрежа. Иначе сте вързани към AP-то, ама на практика само към AP-то не сте вързани в мрежата и не знаете какво се изпраща по тая мрежа. Едно от интересните неща е, че в wireless-а криптото е optional, не е задължителен. Съответно, като отидете в ресторанта, можете просто да проверите има ли open Wi-Fi, да си влезете в open Wi-Fi, да си да използвате интернет. Точно поради тази причина е изключено подразбиране на повечето места, защото няма смисъл. Не, ако аз на всички ще им давам паролата, по-добре да не им давам парола, ами всички да го ползват. Често се случва да е така. Сега, Web-а ви работи по принцип с pre-shared secret, т.е. първоначално, когато някой дойде, му давате някаква парола и той се съвързва с това нещо. Интересният кей там е, че се използва Stream Cypher, използва се RC4, използва се XO и интересното тук е, че се използва Initialization Vector. Initialization Vector-а ви е много кратък, само 24 бита. Тия 24 бита са много малко, за да може да направите достатъчно рандъм информация. Има две много лесни атаки, които са, едната ви е birthday paradox, аз тия трябва да ги налинкна, защото днеска потърсих малко по-внимателно. Така, за birthday paradox си бях записал нещо, така. На всеки 4096 пакета имате абсолютно същия initialization vector. Което на 4096 пакета с текущия ни equipment, който имаме, телефоните им могат да правят повече в секунда, означава, че можем да направим два пакета, които са напълно еднакви, много бързо. И проблема на това е, доколко сте неясно с birthday парадокса. Така, значи, ако имаме, по принцип това в Википедия така се обяснява, аз по принцип го обяснявам по един друг начин. В годината, ако работите в фирма с 50 човека и в годината вероятността двама от тези всичките 50 да имат рожден ден в един и същ месец е доста голяма. При 50 е доста голяма. Чисто probability, като го сметнете, вероятността е доста голяма. И сега не мога да го сметна, защото съм зле с математиката. Но да кажем, че е много голяма. И се оказва, че колкото повече увеличаваме на бройката на хората, вероятността да има двама и повече с един и същ
в един и същ месец да имат рожден ден, също става още по-голяма. Това е при 12 месеца. Ако приемем, че имаме примерно по-голям пул и този пул е примерно 30 дни в един месец и питаме в една класна стая от 30 човека кой кога има рожден ден, също имаме доста голямо probability да видим двама човека с рожден ден на един и същ ден. Може да са в различни месеци, но на един и същ ден. Ако го направим, просто да го проверим и спрямо цялата година, имаме абсолютно същия проблем, просто по-малко probability, примерно беше 7 или 8% вероятност за една година при 30 човека в тая класна стая, двама да имат рожден ден на една и съща дата. Проблема с това нещо е, че тези двамата са на практика колизия в нашия криптоалгоритъм. Хешовете, ако си спомняте от първата лекция, дето говорихме. И ако можем да имаме двама човека с един и същ, с една и съща рождена дата, защо да нямаме два initialization вектора, които са с една и съща стойност? При 4096, едно от нещата, които можем да направим е да не изпращаме 4096 пакета, а просто да изгенерираме следващите 4096 стойности и да вземем следващата. И да видим дали не е тя. Това е много интересен факт. Много лесно се атакува това нещо. И под колко беше 6 минути с Birthday парадокса беше атакът. Първия път, когато Web беше атакуван, беше някакво примерно за един ден ще стане работа. И оттам нататък хората много се амбицираха от това нещо и го направиха в момента Web се чупи на телефона ми за под минута. На телефона ми аз мога да пусна едно от тулчетата и то да счупи Web кия, направо да ми извади кия за под минута, ако има трафик по тази мрежа. Другото нещо е Related Key атаката. Ами проблема с Related Key е, че пак имате колизии и тия колизии много... можете да си направите друг key, който да бъде различен и от първия, но да генерира един и същи initialization вектор. И на практика да влезете в мрежата с различен key. Така, има и разни други проблеми тук. Много е слаба самия криптографски алгоритъм. Ако тръгнем да брутфорсваме самия чисто аналитично да щупим криптографски алгоритъм, което беше първия начин за щупване на Web, това нещо не отнема много време, повече от ден-два, за да се щупи. Fragmentation атаката. Едно от нещата, които се поддържа в wireless е да се фрагментацията, тип фрагментацията на рутера в IP, където може да разцепим IP пакета на няколко малки, по-малки фрагмента и да ги изпратим по-отделно. Ами сега, идеята е, че initialization вектора винаги се залепя на края на данните, които се изпращат с Web. И ние знаем къде е това по протокол. Проблема тук е как да намерим ключа, не този initialization vector. Представете си, че успеем да излъчим на wireless-а да изпрати пакета фрагментиран. Как ще го излъчим? Като просто изпратим част от пакета, който сме получили вече по wireless мрежата, обаче го разцепим на два фрейма. Един фрейм, който е почти целият пакет и един фрейм, който има един байт в него и initialization vector. Така, това нещо, как става, ние initialization вектора знаем къде е. Тоест няма нужда да го научкваме, ние го знаем къде е и го взимаме и добавяме един байт и страшно е такъв пакет. А5 ще ни отговори за този пакет и след това в този байт следващата атака идва обикновено. Fragmentation атаката ви дава възможност да атакувате по-малко ciphertext и този ciphertext да го подложите на statistical analysis, т.е. да изпратите още няколко пакета, да видите какво се промени спрямо това, което сте изпратили и да щупите на практика encryption, да знаете initialization вектора и знаете ли го от тази нататък, да тук беше с криптираната информация. Чоп-чоп атаката използва подобно нещо на fragmentation. Тук си извадих едно друго сайтче, където не е това, не къде е, бе? Тук ли беше?
Как си го отворил? Да, ето това. Чоп-чоп атаката почти същото нещо използва, само че ако приемем, че дейтата и initialization вектора са негодното нещо, ние това, което ще изпратим, ще бъде годното нещо без последния байт. Не го замисляме с нещо. Само че последния байт може да бъде от 0 до 256, нали, като байт информация. Съответно с 256 гес-а ние ще можем на практика да... Не нас не интересува дейтата при това. Тя изобщо не интересува. Ние просто трябва да познаем този байт. Сега този байт, като сме го познали, фащаме това със следващия, със следващия, със следващия и така по 256, нали, колкото ви е дейтата, ще намерите, не е изключително бързо, но ще намерите байт-по-байт информацията в дейтата и базирано на това ще намерите initialization вектора и сте щупили криптото. Така, кафе лате атаката беше хем си я припомних и я забравих. Не е това. Секунда да ви, ако беше, че си припомних. Това ли да беше? Почетох. Немай това почетох. Сега ще видя. Не. Да. Да. Упс. Да. Другото нещо е по принцип. Вие когато минавате някъде, искате да асоциирате с дадения Wi-Fi девайс, Wi-Fi AP, вие по принцип започвате с authorization пакети и ако вие се почнете да се представяте с от името на AP-то, че сте AP и от другата страна има клиенти, които се вързват към това AP, вие може да експериментирате с отговори на информацията и базирано на това, което те винаги ще ви изпращат една и съща дейта заради ключа с различен initialization вектор. Обаче вие ако им отговаряте, те ще почнат да използват части от информацията, която вие изпращате, за да може да изпратят правилния key с initialization вектор, който вие сте съплаймали. В един момент от времето, след малко пакети, мисля, че бяха 20-30 пакета, вие може да гесните на практика паролата. Много лесно. Като те се пробват вие да си играете ролята на AP. Не е задължително да правите да сте AP, вие можете само да слушате авторизации към друго AP. Съответно, ако само с авторизации вие можете, ако гледате само authorization пакетите, вие на практика единственото нещо, което ви трябва е достатъчно много авторизации. Ако се сещаме за deassociation атаката, прилагаме deassociation атаката, в този момент има достатъчно много authorization пакети, които идват към AP-то, ние взимаме всичките пакети и после офлайн, няма нужда вече да го правим това, докато слушаме трафика, офлайн, базирано върху тия, взимаме тия пакети и правим атака срещу уепа. Така, ASM банда, да, за ASM банда, аз това го бях извадил нарочно. Ето тук има, в Wikipedia ви казах, че има информация за ASM банда, това са частотите, които са свободни по принцип в ASM. Така, продължаваме нататък. Нацепването, това го обясних. Така. Чоп-чопа го обясних. Принципно, ако искате, може да гугълнете за тия две неща в интернет. Practical Attacks Against Web and VPA и Practical Message Falsification Attack on VPA. Така. VPA и VPA 2 като цяло искат да решат проблема с VPA, като добавят по-тежко крипто отгоре и другото нещо, което те правят е, че вече когато един клиент знае ключа, то
Shared медията не е shared все още, защото между всеки двама клиента, т.е. между всяко АП и клиента, има различен ключ. Този ключ ние наричаме PLWise Master Key. Важното в случая е, че за тази двойка, не, АП и клиент, това ни е ключа и все едно всеки един от нас тук говори различен език и само аз разбирам абсолютно всички езици в залата. И не, вие един до друг не може да си говорите, ако не ми кажете на мен, какво искате да кажете на съседчето. Това нещо прави на практика изолацията между клиентите. Обаче, но от нещата, които трябва да се случват в wireless мрежата на Layer 2, е трябва да се случват бродкасти. Бродкаста не може да отива на един клиент, иска да изпрати на абсолютно всички други клиенти в тази физическа медия, защото това, ако го приемем, че е Switch, примерно, а не въздуха, то тогава ние като изпратим бродкаст пакет, искаме този бродкаст пакет да отиде до всички, без значение всеки, който е закачен на под. Това нещо се случва в wireless и в VPA2, за да може това нещо да работи, се използва един Group Wise Transition Key, който ние пак по време на авторизацията го създаваме заедно с АП-то. АП-то ни го казва. Всеки един от авторизираните да работят с това АП wireless девайси има този key и може да изпраща пакети с този key. Обаче, интересното нещо тук е, че щом всеки може да изпраща, някой може и все пак да фалсифайне информация с соца на изпращача. Така, тогава атаките тук върху VPA основно са две. Едното е brute force атака на VPA2 и VPA и VPA2, която има тулове за нея и в общи линии, ако се събере достатъчно трафик, което мисля, че беше 10 мегабайта трафик, което не е много, ако това wireless се ползва, 10 мегабайта няма да чакаме дълго, за да ги съберем. И след това офлайн може да счупим ключа, което вече не е много weak. Криптото просто не е много hard. Защото ако направим супер сложно крипто, повечето девайси няма да могат да го издържат това крипто. И те са гледали да може на всяка девайс да работи това крипто и поради тая причина се чупи и лесно. Другия проблем е вътре в мрежата. Вътре в мрежата ни ние сме вече различни канали, да го наречем, и никой не вижда другия. Обаче, ако искаме да видим всички трафика на някои от другите, може да атакуваме вътре тия pairwise key-ове, като използваме group key. Така, как се получава самата авторизация при VPA? Имаме pairwise master key, който с него генерираме някакъв да му наречем initialization vector, nouns. С това нещо изпращаме пакета към от другата страна сервис, който се нарича supplicant. Това работи при клиента. Клиента с това нещо създава transient key за connection-а и изпраща собствения си nouns. Оттам нататък AP-то ни също генерира transient key, от който се генерира груп на transient key-а и се изпраща информацията с първия, с pairwise key-а, се изпраща информацията към клиента какъв е group key-а. И това вече е secure изпратено, нямаме никакви проблеми. И от другата страна само верифайваме той key. От тази нататък вече сме вързани в мрежата, клиента има и pairwise key-а, има и group key-а. Така, тук една нататък. Повтарят се някои слайдове, не съм ги пренаредил. Да. Значи, имаме едно интересно нещо. В VPA преди известно време откриха, че самия key не е кой знае колко силен, защото 85 бита. И
като си говорихме в началото за криптото, споменахме някакви неща за 1000-2000 бита, байта, които не са сигурни ключовете, тук има 85 бита. Не може изобщо да си говорим за някакво силно крипто. Другото нещо е 2010 година се появи тая много готина грешка. Значи в стандарта на страница 196 пише нещо много важно. То е това, което ви казах преди малко. Всеки клиент може да изпраща пакети с Group Wise Key. И оттам нататък идеята на атаката е да се вземе този ключ, с него да се атакува Pairwise Key. Защото вие ще може да изпратите бродкасти до всеки един друг клиент в мрежата и да атакувате неговата, само неговия канал, неговия key. Така може да рескриптирате трафика само за него. Другото, което е, тази атака обаче може да работи само ако вие първоначално сте се авторизирали в тази wireless мрежа. Тоест, тя е свързана, тя е изцяло върху за wireless-а, но е задължително преди това да да сте били асоциирани към wireless. И пак остава най-големия проблем с всичките тия методи е паролата. Може да се брутфорсне самата парола и може да се брутфорсне на части. Това е нещо, което много често се случва. На мен има такива сервиси онлайн, където вие можете да пратите малко wireless трафик и те да ви пратят обратно паролата. Има такива сервиси вече. Хората просто си деплойват едно софтуер, че на някакво контейнер, че примерно, или на някоя виртуалка някъде и изчакват известно време. След това взимат резултата от това, взимат резултата и от още примерно 50 такива и веднага виждате паролата за под минута. Не, зависимост на колко сте решили да платите и колко е качествен сервиса. Да, Hall 196, да. Проблеми с драйверите, да, това е нещо много интересно, което преди 3-4 години почна да им се случва на някои фирми, например Apple бяха много красиви в това отношение, отивате на някоя конференция в Штатите, особено на тия по-хипарските конференции, дето хората не разбират кой знае колко, отиват хората и си отварят iMac-овете, iBoots-и, ма не знам си какво там, и всичкото ай на баща му. И в този момент се появява едно момченце с едно Lenovo и почва да чупи от всякъде, като единственото нещо, което прави е пращат се кофти Wi-Fi пакети. Ние аз това го казах за wireless устройства, принцип от гледна точка на A5-та. Обаче с кофти Wi-Fi пакети няколко неща се случват. Едното е, можете да забиете някои от тия девайси, MAD Wi-Fi, а другото, което беше още по-брутално, на Apple можете да ги рутнете remotely. Тоест може да им влезете с администраторски достъп на тяхната машина, без те да знаят даже. Много е красиво, защото кърнел изпълнява този код директно, без все едно изпълнява init системата. Много красиво решение. Много често се случва за кофти имплементирани Wi-Fi драйвери. Разбирайте, примерно, Arduino-то, някои от Wi-Fi платките за Arduino, тъй като се очаква те да работят с някакъв мижав процесор на 8 МГц, дето нищо не може да направи по принцип, Wi-Fi девайсите трябва да имплементират всичко в себе си. И това всичко по някой път просто не го имплементират като хората, защото ние за толкова ефтин девайс, за който се занимаваме, не, да правим full имплементация, пращате един по-крив Wi-Fi пакет и това нещо забива. Това също се случва с фъзинг много често. Има такива Wi-Fi фъзери, които просто генерират рандом битове. Така, туловете, които ви трябват за да краквате Wi-Fi, по принцип Kali или Backtrack Linux ги включват тия тулове. Препоръчвам ги, ако смятате да се занимавате с подобни неща. Aircrack NG по принцип има два тула в себе си. Едното ви е AirSniff, което ви дава възможност да подслушвате wireless пакетите. И това е интересното. AirCrack-а самия, на практика той позволява с него, можете да кракнете WPA Web Q-ове много лесно. Мисля, че и за WPA имаше, не си спомням.
Pyrit е тула, с който по принцип хората го използват най-често за кракване на WPA-WPA2 пароли за connection, като интересното е, че Pyrit-а специално може да го използвате директно с, да го наречем, Rainbow таблици. Идеята е, че просто имате прекалкулирани някакви стойности за Wi-Fi пакетите и за тези прекалкулирани стойности просто трябва да направите един хеш сърч и да намерите паролата. MDK3 е много готин тул за атакуване също на WPA2, като той е пак брутфорсър основно. Те следващите са брутфорсъри. Хешкил и хешката са точно брутфорсъри на паролите. Кисмета е тул, с който можете много лесно да подслушвате трафика на Wi-Fi мрежи, да си избирате коя точно мрежа, да продължавате мобилитито да поддържате с нея, не да виждате откъде идва. Другото готино нещо е кисмета най-често се използва за WAD driving, защото има интерфейс директно да му подадете и GPS и той да логва GPS координати и информация за всяка една Wi-Fi мрежа. Последните два, Wireshark, вече съм ви показвал Wireshark, когато гледахме Layer 2 пакетите, това е за анализ на самите пакети. OpenWrt, това е фреймворк, фърмуер за wireless рутерчета, който ви дава възможност да си инсталирате на практика Linux на wireless рутера, който сте си купили и по този начин да може да го контролирате малко по-сериозно от интерфейса, който са ви дали от производителя ви. Да? А имаше един тул, дето ми ще водеха най-ефективни ривър, като си чувал за него? Да, знам го ривъра, не съм го тествал и не мога да го препоръчвам, като не съм го тествал. С тия всичките съм работил. Ами, той идеята е, те всичките тия HashQ, HashCat, Pyrit, MDK, ако имаш, то не е Dictionary, е... ако имаш Rainbow таблици за тях, които са на практика Rainbow таблици от wireless пакети, защото Rainbow таблицата е прекалкулация на хешове, тогава можеш да атакуваш лесно. Ако имаш спин, може да може да wireless attack рецепта по атакуване. Не знам, не съм го ползвал. Знам, че съществува, не съм го разглеждал. Чува, като ми е излязла новината, за него съм го прегледал по-сериозно, ама сега вече просто не е имало нужда да го ползвам. Така, AirCrack, да, поддържа и въпрато, тук съм си записал. AirCrack, пак казвам, не е само един тул, с него идват няколко тула, които са много удобни за, дори за настройка на мрежа имаше един, за да може да си настроите wireless. Pyrit-а, най-хубавото нещо, което ми харесва на Pyrit е, че той може да работи с видеокартата, което е много готино, ако имате примерно някаква геймърска видеокарта, вероятността тя да може по-бързо да ви изкара паролата за дадения сетъп, отколкото вашия процесор е доста голяма. Примерно някоя по-нова Nvidia със сигурност по-бързо ще ви изкара информацията, отколкото който и да ви е процесор, който може да сложите в момента. Да, биткоин майнер може би, обаче едва ли това нещо работи с тия процесори за биткоин майнерите. Но с видеокартата е лесно. Така, MDK-то, споменах, че по принцип не ви трябва да шервате SSID-то с не да го добавяте в бикана. Обаче SSID трябва да имате и това SSID можете да го научкате за като просто направите brute force за асоциация, дали ще ви отговори AP-то на съответното SSID. MAC филтрите, много готино, ако искате да разберете има ли MAC филтри, пък няма трафик в момента, MDK-то е много удобно, защото едно време не беше толкова разпространен Wi-Fi, колкото е в момента. А пък и примерно в 3 сутринта едва ли ще има много хора закачени към Wi-Fi, които все още да трансферват някакъв трафик, освен и хората, които гледат порно. Там е разбрано. То може в 3 да го сваля сега, да започна човека. Важното е, че трафик има по Wi-Fi. Ако има трафик,
можем да засечем Mac ADSM. Ако няма трафик, MDK-то е много полезен тул, с който може да, да изгенерирате сумати пакети с различни MAC адреси и днес някой да мине. И с което мине ще ви каже директно. Има много готино нещо да ви провери дали съответната мрежа на практика ви чува в момента, защото има случаи, в които просто вие сте прекалено далече от wireless девайса и въпреки, че вашата антена е достатъчно хубава да го чувате АП-то, АП-то не ви чува вас, в което си е проблем. Мен много ме кефи деасоциейшън на MDK-то, защото MDK-то има възможност да деасоциейтне един клиент или да направите какво беше в лоа глобали за всичките, забравих как беше термина в лоа, много приятно беше. Какво? Масли, не беше масли, но с А беше, ма забравя го, няма значение. Та, идеята е, че можете да дисконектнете всички, защото варианта, единият вариант е един девайс в wireless мрежата, примерно лаптопа, да изпрати на АП-то пакет, в който казва аз се деасоциирам от тебе. А втория вариант е АП-то да изпрати пакет, който трябва да е само един, защото ти го изпращаш, всички ще чуят. Един пакет, в който казва деасоциейт на мен. И едно от нещата, които не е деасоциейт на мен, ами кажи на всички да се деасоциейтнат от мене. И при което вие през известно време, ако пращате това wireless пакет, абсолютно всички, които са закачени на това АП, ще дропят connection си към него и ще се асоциират на ново. Което е много готино, защото пак ще се върнем на web атаката, която е за асоциацията. Ако искате да направите бързо да съберете повече пакети за асоцииране, пращате пакета от името на АП-то и готово. Всичките ще се конектнат отново. Който е бил закачен към него, ще се опита да се закачи към него отново. Имаме denial of service, може да направим на ВПА. Имаме за някои инсталации е възможно да изпращате пакети, с които да деасоциирате при mesh мрежите или пък multi AP-та, където се използва, да деасоциирате wireless девайсите един от друг. Има много случаи, в които има два wireless девайса. Между тях няма кабел, единия се използва просто да разшири комуникацията на мрежата, обаче едното АП чува другото АП и на практика ползваме кабел по wireless с едно, за да вържим тия две АП-та и да екстенднем Wi-Fi coverage на мрежата. Обаче ако направим deassociation атака на този линк между двете АП-та, чупим цялата мрежа. Което MDK-3-то го може. Не, за разлика от другите тулове, които основно кракват разни неща, MDK-то е тула за чупене на wireless мрежи. Сигурно ривъра прави подобни неща тук. Не знам. Така, кисмета ви обясних какво прави и допълнителни материали да ще кача на сайта. Някакви други въпроси? Някой нещо? Някой интересно тулче за телефон. Някой интересно тулче за телефон? Как? И кисмет има за телефон. Не съм си ги слагал на този, но на предния ги има. Откъде можем да намерим някакво WordLead за AirCAC? Така, такива глупости никой не искам да ме пита. Ще ви пиша двойки на всичките, които ме питате за подобно нещо. Оправяйте се сами. WordList. Намерете си. Умен съм бил, намерил съм си или съм си направил. Някакви други въпроси? Ема, да ходим на бира. Да, кажи. Така, тестът ще го направим следващия път. Следващия път ще направим показното. Трябва ми върна тази седмица лаптопите, за да направя сетъпа. Май трябва ги преинсталирам, защото ми сложиха Windows. Но като направим сетъпа, което се надявам този уикенд да се съберем с Тери вкъщи и с Маняксъ и да сетъпнем всичките неща, които искаме да ви покажем. Основно ще покажем Layer 2 и Layer 3 атаки и може би ще покажем за wireless атаки. Ще видим дали е удачно с моите wireless рутерчета да ви покажем някои от тия атаки.
И след като направим показното, което ще бъде примерно 20-30 минути, ще пуснем контролното до когато се справите. Следващия път. След което вече ще ви говоря за IPv6. След контролното, т.е. на следващата лекция, не като приключите с контролното. Да, включително Wi-Fi ли ще включва? Да, ще включва Wi-Fi, до Wi-Fi всичко. Е, иначе може да продължа и за IPv6 следващия път и после следващия път да направим контролното. И така е по-добре. Добре.